добър ден на всички и честито на жителите на квартал Надежда. Първата ви благодарност е към всички, които наистина имаха търпението да изчакат откриването на този, бих казал, един от най-хубавите булеварди в София, изграден по всички изисквания. Да благодаря на господин Борисов, който тук една госпожа се обърна към него с кмете, който именно като кмет положи началото и ми остави завещание един такъв хубав проект. Да благодаря на министъра на транспорта за подкрепата, за финансирането по оперативна програма транспорт на целия проект за метрото. Да допълня само, че освен това, което се вижда уличното платно, тук има и много неща, които не се виждат. Подменени са изцяло канализационните колектори, подменени са водопроводите, изградени са колектори за подземната инфраструктура, т.е. не виждаме вече жиците по стълбовете. 3 км и 600 метра подменено изцяло осветление. Освен това, децата има вече къде да карат колелета, без да се страхуват за своето здраве. Надявам се и шофьорите да оценят това и да са внимателни. С осигурени места от другата страна за паркиране. Около 300 дървета, 280 дървета са посадени само по протежението на булеварда. Отделно от това зелените площи и градинки, които виждаме, и участъците към съседните улици, които също така са асфалтирани. Благодаря още веднъж на всички за търпението. Честито на есен да се видим за откриването на следващите 700 метра, за да се приключи изцяло булевард Ломско шосе. И само след година вече жителите на Надежда ще могат да стигат до центъра на града за по-малко от 10 минути с най-удобния градски транспорт. Още веднъж ви благодаря за търпението.